Здравейте! Показвам как да си направим масло от коприва, което е изключително важно за почистването на кръвта, за регулирането на кръвната захар. С силната концентрация от масло от коприва можете да си мажете зимата ставите, когато ви болят, но аз най-вече го приемам така. Вкусявам си салати и си го консумирам зимата. Това масло от коприва, смесено заедно с маслото от риган, което се получава пак по същия начин с зехтин. Зехтина трябва да е 100%. Екстра върджен зехтин. През зимата изключително силно поддържа имунитета ни. Копривата е богата на желязо и